Добро утро, господин Томов. Добро утро. Какви са разногласията за заплащането на нощния труд в тристранката, заради които не бе постигнато съгласие за увеличение на възнагражденията? По принцип има консенсус, че това заплащане на нощния труд 25 стотинки е минимално заплащане. То е базово заплащане. Че то би могло да се преразгледа и от тук вече започват някои различия. Кои са те? Работодателите считат, че не трябва да се регулира, нали, от държавата. Първо, това предложение е за увеличаване с някъде около 1000% от 25 стотинки на 2,50, което е направено от КТ Подкрепа. Много рязко ли? Да, твърде високо. Да, първо е много рязко и второ, винаги трябва да отчитаме, че става дума за минимално възнаграждение допълнително, под което не може да се пада. Второто противоречие е свързано с това, че се коментира, че навсякъде се заплаща по 25 стотинки, което не е вярно. Там, където има колективно договаряне, заплащането на нощния труд варира от 50 стотинки до 2 лева. Навсякъде браншовете и отделните предприятия, това е първия проблем, който стои в основата на колективното договаряне, и се договарят много по-високи стойности, което е реалност в момент. Единствено в сектори, където има държавни предприятия във водоснабдяване, канализация и така нататък, там е оставено на този минимален праг. В повечето сектори възнаграждението варира от 1 лев до някъде около 1,90. Други разногласия имате ли? Да. Така че проблема, който поставят работодателите, е, че трябва изобщо тези неща да бъдат оставени в така на договаряне между социалните партньори в зависимост от спецификата на съответния бранш и съответното предприятие. Какво означава това, че ще предложите в рамките на работната група да има по икономически дейности разлики в минималното заплащане? Не сме съгласни да има някакви автоматични механизми, които посочват нощния труд. Не бива да се свързва автоматично, да се изчислява по някакви механизми на базата на минималната работна заплата. Бихме посочили специфики и по отделни сектори да може да се постига договаряне и естествено бихме предложили възнаграждение на увеличаване на минималното възнаграждение, което в момента се регулира чрез наредбата за работната заплата. Но не сме съгласни да има такива скокове и да има някакви регламенти, които да задължават работодателите навсякъде да увеличават с 1000% нощния труд. А кое много е специфично? Кое увеличение, това... Какво увеличение на минималното възнаграждение за нощния труд е разумно според вас, според работодателите? Това, което е постигнато в колективното договаряне. Това, което не бих се ангажирал сега с цифра, има различни позиции на различните национални организации на работодателите, но всички сме и синдикати, и работодатели, считаме, че нощният труд е един сериозен проблем. Той е проблем и за хората, той е проблем и за работодателите, но той е неизбежен в някои сектори, мисля, че се съгласите в момента. Така че цифра не бих казал, но смятаме, че това, което е постигнато като договорност в момента, е нещо, което може да се вземе като база за бъдещи преговори. Благодаря ви за включването. Това беше Томчо Томов, ръководител на Националния център за оценка на компетенциите към Българската стопанска камара.